Уважаеми зрители, днес затваряме златната серия от интервюта в Код Спорт с петимата ни европейски шампиони по вдигане на тежести. Разбира се, надяваме се само за 2022 година. В а, митичната зала в Диана Бат, където са изковани десетки световни и олимпийски титли на наши шампиони, днес ви срещаме с властелина на категория до 61 кг от европейското първенство в Тирана, Иван Димов. Шемпионе, здравей. Здравейте, благодаря за поканата. Усеща ли се нещо мистично, нещо специално в тази малка зала тук, Диана Батман, родила толкова големи победи в историята за родната штанга? Ами има нещо такова. Доста портрети има и залата на наши велики спортисти. Има, има. Как ти се отрази първия триумф на голямо паренство? Как те посрещнаха в Сопот, например? Усети ли промяна в отношението към теб? Ти променили се? Ами, аз лично не съм се променил, това не ми повлия толкова много. Посрещнаха ми добре в Сопот, имах доста поздрави така и от познати, от непознати. А, мога да кажа, че го приеха добре, вече гледат. Родния ми град, всички знаят, нали, че вдигам тежести, но вече гледат с друго око на мен, защото вече имам резултати. Някъде беше казал, че не си на ти със самочувствието. Сега по-различно ли е вече? Ами да, вече е доста по добре би казал. Вече след като направиш нали, едно такова състезание, виждаш, че а, можеш и ти да постигнеш нещо. От серията интервюта в Код Спорт стана ясно, че повечето от вас, щангистите днес, националния отбор по вдигане на тежести, те сте от спортни семейства. При теб е също така майка гимнастичка, баща футболист. Разкажи ни нещо повече за твоята фамилия какво да ви разкажа за тях? Майка ми, освен гимнастика, тя доста спортове е тренирала, но не на професионално ниво, просто за здраве. Баща ми, той се опитал да стане професионален футболист, доста дълги години е тренирал, но не му се е получило за жалост. Добре, а как става така, че от футбола става твой тренер в клуба по вдигане на тежести Самсон Сопот? Ами то първо искахме да стана футболист, но не ми хареса спорта, защото не е индивидуален, трябва да разчитам на други хора. А, по това време брат ми тренираше вдигане на тежести и ме закара в залата, бях тренирал известно време. И баща ми още от първи тренировки идваше с мен по състезания, идваше и така се случиха нещата, че и на него му хареса спорта и стана треньор. Казва, че си изключително трудолюбив и дори си правил във времето скрити индивидуални тренировки. Така ли е и минаваш ли също и за тълнатлив обаче? Ами, щом съм на това ниво, бих казал, че съм тълнатлив, да. А скрити тренировки съм правил, а, това ми беше на първите лагери, когато ми имах проблеми с техниката, примерно когато ми куцаше, когато не ми бяха толкова добри резултати, но в момента не правя. Имаш прилика с бившия световен шампион Митко Гръблев. Казва ли ли са ти Ами да, между от старши тренера Иван Елнов ми го е казал няколко Те са едно пъти. Те да, да, казал ми го няколко пъти. Аз а... не знам, може и да има нещо такова. Аз лично Uh, съм виждал само негови нали, снимки и нали, му знам и успехите, но не съм виждал клипове как нали, тренира в дига, не мога да кажа. Как се открихте с треньора Иван Лухов и колко време беше необходимо за да разбереш и да повярваш, че щангите ще станат твоя съдба? Ами за това дали щангите ще станат моя съдба, доста време от не, даже наскоро стана това, че го разбрах. Ами с него се брат ми е запозна с тренера Иван Ухов. Първо ходих само с брат ми двамата, той имаше ключ за залата и ме водеше в залата. Само двама тренирахме, показваше ми упражненията и след време ме запозна с треньора и започнахме да работим. С какви крачки вървя до европейската титла? Имаше ли пропадания по пътя или всичко вървеше по план? Ами по принцип а, винаги се създава някакъв план, но при мен никога нещата не върват по план. Даже почти западнаха нещата пред европейското, за малко и да не отида. Списал, имах доста сериозни контузии, доста тренировки бях пропуснал точно преди европейското първенство, но в крайна сметка издържах. Очакваш ли при дебюта си при мъжете на 19 години да заслужиш златото в тирана? Твърди се, че си бил готов за медал още миналата година на първенството в Москва, но тогава от 12 подготвящи се за шампионата българи заминават само 10 и точно ти оставаш извън състава. Сега първо за тирана. А, имах резултати на тренировка за, за златния медал, но понеже нали, имах контузии и не се знаеше нали, какво ще стане, просто се надявах на най-доброто и с това отидах и станаха нещата. Аз по-миналата година в Москва, а, тогава резултати по-скоро ми бяха за топ 6 на Европейското първенство, но отидаха само тези 10 човека, които имат най голями шансове за медали. Аз не бях един от тях тогава. Беше ли много разочарован? Да, бях доста разочарован. В Тирана стигна драматично до титлата, като фиксира равен резултат от 286 кг с германеца Симон Бранд Хубер, който обаче събра този добой след теб и остана втори. Имаш ли потенциал за по-голям резултат? Беше ли готов за битка до край? Не, ми не бях готов за битка до край. То си пролича. Имах два опита на 156 кг и двата ми бяха неуспешни. Общо за това ми бяха силите на това състезание и килограми свалях. Но мисля, че добре се представих. Най-трудното за теб штангите, лагерите, свалянето на килограми, спортния режим? По-скоро лагерите, да. Доста а, време отнема подготовката, трябва да имаш много търпение. Това може би е най-трудното за мен да имаш търпение. За Олимпиадата в Париж 2024 имаш две опции да търсиш квота в категория от 61 кг, сегашната ти категория, или при 73 кг. Какви са ти плановете? За мен перфектният сценарий е да се кача на 73 категория и да се готвя там, но ще видим какво ще ми поднесе живота до тогава. А, за сега не се справям добре с качването на килограми, имам проблеми. Надявам се да стане, но ако мога и на 61 кг и там ще се готвя, но там вече е много трудна много трудно. Имаш ли комири в любимия ти спорт? Някой от който се вдъхновяваш? Ами, в началото, като почва да тренирам, така най- ми бяха привлекли вниманието Иван Иванов, старшия ни треньор и Наим Сулейман Огу. Имал ли си конфликтни ситуации в кариерата си? Отказвания, пропадания, скандали? Ами, имал съм, гонили са ме от лагер имахме тогава, не можехме да се разберем с Иван Иванов за, за тренировката. Аз тогава не можех да изпълнявам, чувствах се уморен и, и трябваше така да се случи. Как се разбираш сега с Иван Иванов? Най-силните му страни като треньор и ако ти позволят да го критикуваш за нещо, какво ще е то? Ами разбирам се в момента. Просто трябва да намериш общ език с него така и със всеки човек. Просто ако намерите общ език, ще се разберете. Силните му страни, това са желязна дисциплина определено. Много държа на това, не можем да правим каквото си искаме. А... с какво мога да го критикувам? Не съм треньор, за да мога да го критикувам. Не мога да кажа кои са му слабите страни, често казвам. А твоите силни и слаби страни на подиума, къде си железен и къде имаш резерви? Не мога да кажа, не знам. Мога да ви кажа, силното ми упражнение е просто, че е изфърнето, слабото ми е и Работиш ли на ти повече? Ами, разбира се, работя повече на ти то работя над горната ми част повече, защото е много слаба и това ми пречи. Какво е положението с травмите? Застигат ли те често? Доста често, понеже съм доста слаб имам нетипична физика за 61 категория. По принцип за штангите имаш нетипични? Да, и общо дето, като изобщо не е на штанги. Как да се казва? Колко голям е респектът от българската школа в Штангите днес? Усещат ли на международния подиум, че една легенда се завръща? Надявам се да е така. А, има доста така респект от а, другите школи. Примерно, както бях на Европейското паренство и съм си общувал и с участните от моята категория, Неснас, вижда се един по различен начин гледат на нас, което е не само хубаво. Българският модел е подчинен на здрава и продължителна подготовка. Как ти понася това и в тази връзка как си с дисциплината? Е, тук, ако мога да се похваля, аз с дисциплината не мисля, че имам проблеми. Тренировките ги издържам само ако, разбира се, не съм засегнат от някоя контузия, но това вече го говорим с треньорите и се справяме. Изкушаван ли си някога от допинга и колко вреди нанесоха злоупотребите? С допинг на световните щанги и в частност на България? Допинга доста проблеми е създал като цяло за нашия спорт, а и не само. Аз съм против допинг. Аз винаги съм искал да покажа на какво си способен, а не на какво са способни хапчетата. Доста не съм бил събозняван от допинг. Как виждаш конкуренцията в твоята категория на световното в Колумбия през декември? Много силно, много по-силно от миналата година. Понеже миналата година. Беше в сила COVID-19 и беше доста слабо световно първенство. Тогава можех да се класирам добре, а сега не се знае. Азиатското нашествие е много лесно. Много. Китайците просто винаги имат кой да изпратят. Какво ще кажеш за колектива в националния отбор днес? Казват, че сега той може да се сравнява с този от славните години на Народната штанга. Ами, времената са различни, но спрямо резул... резултатите нали, за медалите може и да се каже. Нали? И доста тъмни момчета сме събрали тук в тази зала. А, как ви влияе продължаващия повече от година хаос по високите етажи на федерацията? Ами, отрицателно, разбира се. Надяваме се, вече има светлина в тунела. Надяваме се да се оправят нещата. Штангите не са комерциален спорт. Как се оправяш с финансите? Ами, в штангите. Финалсо по принцип е добре заплатено, ако се представяш добре на Европейски първенства, на Световни, да не кажем и на Олимпиада. Имаш предвид премиите, които държавата Да, премиите дава. са добри, но за заплати общо взето и за, за спонсори трудно се намират. Аз лично нямам. Твърди се, че си много отговорен и дисциплиниран. Колко по-тежко стана по темата с отговорността за теб след златото от тирана и потопванията по рамото? не мисля, че има промяна никаква. Как се справи в гимназията? Лешно ли съчетаваше спорта и училището? Вече си студент в Националната спортна академия. Ами, доста трудно ги съчетавах. Повече се отдавах на тренировките, отколкото на училището. А мечтаваш ли за тренировска кариера в бъдеще? Ами, мечтая е силна дума, но е една опция, която може да, да стане, да стане тренировка отношението ти към медиите и социалните мрежи? Ами аз съм добре настроен към тях. Казва, че си маняк на тема видеоигри. Така ли е наистина и как се забавляваш в свободното си време? Еми, когато имам свободно време, както казахте, това е вярно. Обичам да игра в видеоигри. Фен съм на японската култура, да гледам японски анимации и анимета или имам някакви клипове свързани с нещо с обща култура, да си обогатя. Общото е това. Какво още ще ни споделиш от личния си живот? Пътувания, любими места и градове в България и по света? Някакво хоби? Ами, обичам да пътувам, разбира се. Всеки човек мисля, че обича. Само да имаш а, възможност. Мечтаеш ли за някоя страна? А, да, Япония, определено. Искам да отида в Токио. Имаш ли скрити таланти? Музика, рисуване или нещо подобно? Не. Имаш ли ритуали или, например, призоваваш ли Господ да ти помогне преди решителен опит на подиума? Ами не, аз съм роден в православно християнско семейство. Като малък бях християнин, но вече от известно време съм атеист. Не призовавам Господ. Как се чувстваш? Това помага ли ти? Или притеснява ли те? Ми, има притеснения, но смисъл, като има нещо, в което да вярваш, мисля, че помага на един човек, но и така се справям. За финал, разкри ни някои от мечтите си. Какъв искаш да се видиш като си пенсиониран шемпион вече? Фермер и в малък град или в голям град, с голяма фамилия и със собствена школа, например, в штангите? М -м, може би с голяма фамилия в голям град. Така се виждам, като Олимпийски шампион, това ми е мечтата, разбира се, като на всеки един спортист. Това е най-високия връх Олимпиадата. Шампионе, благодарим ти много за това интервю. Желаем те сбъднати мечти, здраве и късмет. Благодаря.